Сега ще започна разговор си с моя втори събеседник, но преди това да попитам и Асен, как мислиш, ще се оправи или ще се оправиме ли? Аз за малко щях да се намеся в предишния разговор, защото икономистът, който беше тук... Той Георги Ангелов или професор Петков? Да, не професор Петков, Георги Ангелов. Георги Ангелов, да, благодаря ти, Андрей. Той всъщност каза, че проблема е в пазара. Всъщност, може би пазар има въпрос, обаче как хората достигат до този пазар. Защото има много хора, които искат да работят, но просто нямат възможност да стигнат до там да работят. Не им се дава тази възможност. Може би има малко, не знам, аз не смея да кажа, защото това е лоша дума, но шуробаджанащината продължава в голяма степен да работи. Мисля, че това е също проблем, който трябва да се помисли. Така, да, благодаря ти. Защо се смеете, господин Кръстев? Тук е вече Динчо Кръстев, директор на Централната библиотека към Българската академия на науките. Ние ще си говорим за библиотеки и за онлайн каталог. Но кажете защо се усмихнете на това, което каза аз. Ами защото е много верно. За шуробаджанащината. Разбира се, и в научните среди ли продължава да е така? В най-малка степен, но разбира се, ние сме малко в крайна общество. сметка малко общество. Нещата, така да се каже, са типични за цялото общество. Къде повече, къде по-малко. А край ще има ли това? Или то така си ни е добре? Ние сме си свикнали. Така си работи. Старите балкански пътища. Ако нямаме малко оптимизъм, за какво живееме? Верно е, така е. Добре, това, за което сте тук, наистина мисля, че вдъхва оптимизъм на всички хора, които си дават сметка за това, че библиотеките са нещо изключително важно и имат своите сериозни социални измерения. Не са просто място, където някакви книжни плъхове отиват, за да изтупват прах от стари книги, а в случая говорим и за един онлайн каталожен свод, така информационен свод, или за Националната академична библиотечно-информационна система, НАБИС. Точно така. Сега през 2009 започна цялото нещо, сега май завършва, или как? Не. Продължава, сега е 4-та година, има още 5-та, да се надяваме, ще има и продължение. Значи, вижте, една простичка идея, около която се оформи този проект, подкрепен благородно от Фондация Америка за България. Това е един от най-престижните проекти, подкрепен от фондацията. Може би в контекста на предишните двама ваши гости, смятам, че ще се съгласите, добрите инфраструктури в Европа са по-скоро на север. Да. Колкото по-на юг, добри вина, добри зеленчуци, манянна, сиеста, е ваш. Но нашия проект е в известен смисъл контрапример. Все пак и у нас могат да се случват хубави неща, да се надяваме в повече сфери. В резултат на този проект вече има една функционираща национална инфраструктура. Вътре в нея са повече от 28, вече 29 библиотеки, преди всичко академични. А каква е простичката идея? Преди този проект, значи в България има, за жалост, 53 университета. Само за пример, държавата Израел, горе-долу като нас по население, неодавна, преди година и половина, с много голям труд беше обявен 8-я университет. Не бих казал, че нашия пример е по-добър от израелския. И така, повечето университети имат домашни информационни системи. Какво означава това? Местна разработка. Това означава също, че те са по всички на практика свои параметри, технологически стандарти, формати, несъвместими с това, което трябва да бъде според европейските и международните изисквания. Тоест, те са неспособни да комуникират не само на международно равнище, те са неспособни помежду си да комуникират. А този проект ги събира? И този проект по същество ги събира. Преди този проект, един студент, един преподавател в даден университет, ако търси нещо в местната информационна библиотеката и не го намира, трябваше да излезне от местната система и да влезне в следващата и така итеративно, докато евентуално намери това, което търси. Ако не го намери, значи такава му била съдбата. В момента, чрез нашия портал, с един клик, както се казва символично, може да излезне и излиза информация за наличност на това, което човек търси в всичките тези 29 библиотеки. Това са водещите библиотеки в България
не само в тяхните книжни фондове, т.е. класическите фондове, в тяхните онлайн абонаменти, в тяхните дигитални библиотеки, всичко, което съответства на дадения стринг, на даденото съчетание от ключови думи. За онези, които не знаят, кажете какъв е адресът? www.nalis.bg. NALIS. NALIS. National Academic Library Information System, еквивалента на Национална академична библиотечна информационна система. Платформата е невероятна. Това е фронтенда на съвременните информационни системи в тази сфера. Платформа, която функционира в Британската библиотека, в почти всички американски университети от Ivy Лигата, т.е. водещите университети, китайска и японска национална библиотека. Въобще огромно количество водещи библиотеки в света. Знаете ли, тук може би логично ви попитам, и това е един важен въпрос, какво обучение трябва да бъде осъществено с хората в самите библиотеки, които трябва да поддържат? Това е много важен въпрос. За жалост, при цялото наше желание, и образователните, така да се каже, звена, които трябва да подготвят специалисти, в момента нямат капацитета, за да подготвят специалисти, способни да работят в нашата система. Трябва... Сложен ли се работи с този софтуер? Не е сложен. Въпросът е, че това е все пак... Това са стандарти и формати, които функционират, които са възприяти в няколко водещи български библиотеки. Библиотеката на Софийския университет, библиотеката на Американския университет в България, Нов български университет, библиотеките на БАН, разбира се. Собствено, тези три учреждения, Софийския университет Климент Охридски, библиотеката на БАН и Американския университет, са съучредители на фондацията, която е призвана да реализира този проект. Да, в такъв случай ще ми е интересно да разбера. Знам всъщност, прочетах някаква информация и споделиха с мен, че има добра посещаемост, доста голяма. Да, средно някъде около 25 000 посещения и търсения в нашия каталог. 25 000 на месец, разбира се. Те буквално ежеседмично се увеличават. В момент на сесии те се качват значително над това ниво. За сметка на това, лятото е един по-спокоен, по-тих период. Подчертавам, търси се и се намира информация и в огромните ресурси, с които в момента все пак разполагат нашите университети на ниво full text онлайн абонаменти. Най-вече чрез националния абонамент за онлайн ресурси, реализиран от Министерството на образованието и науката. Една похвална тяхна инициатива. Кажете тогава на аудиторията, моля ви, за този форум, който организирахте всъщност за поредна година и се проведе в рамките на Националната библиотечна сесия. Фондацията има съвет на експерти, с който ние с тези експерти от самото начало се съветваме. Те са невероятно полезни за нас, тъй като се сблъскваме с множество проблеми. Между другото, проблемите ни не са толкова технологически, колкото пак в този дух, социално-психологически по-скоро. Но това е отделен въпрос. И на 15 май се състоя поредния годишен форум на нашата фондация. Огромно количество хора, специалисти от всички сфери, най-вече информационния бранш в страната. Наши гости бяха уникални специалисти. Професор Дартън, шефа на библиотеките на Харвардския университет, госпожа Ан Тортън, шеф на Нью-Йоркската публична библиотека, една абсолютно уникална библиотека в света, шефа на Израелската национална библиотека, разбира се, шефа на нашата национална библиотека изнесе доклад, госпожа Боряна Христова, шефа на една агенция Държавни архиви също. Въобще един много представителен форум, темата дигитални библиотеки, социални и технологически проблеми. Да, с социалните измерения на библиотеките и за това ще ви попитам какви са социалните проблеми и къде се пресичат с технологичните. Значи, вижте, ще ви дам един пример. В рамките на този уникален проект, финансиран, повтарям, от Фондация Америка за България, беше ни дадено от Фондация Америка за България възможността към тази свръхмодерна платформа, споменах къде тя функционира, при желание да приобщим
всички наши асоциирани членове, т.е. тези библиотеки, за които споменах, към тази платформа. В момента ние какво правим? Ние извличаме от тяхните локални системи по съответни стандарти данните, от тяхните локални системи, библиографските данни, конвертираме ги и ги вкарваме в нашия метапортал. Това е едно допълнително усилие. В рамките на нашия проект всяка една университетска академична библиотека може да възприеме като локална система това, което функционира при нас. Т.е. да замести своята локална система с една модерна система, повтарям, функционираща в библиотеката, британската библиотека, в Харвард, например, и така нататък. Оказва се, че въпреки, че това е и почти безплатно, на практика безплатно. Да ви попитам дали на практика безплатно, само така наречения maintenance, т.е. годишната поддръжка трябва да бъде шервана, разпределена между всички участници, което е понятно по някакъв начин. Това, въпреки че има такава възможност, много университети, много библиотеки проявяват интерес, но плах интерес. Все още само 2 библиотеки са минали към тази система. И то сравнително неголями библиотеки. Какво се дължи тази плахост? Страха от движение, страха от новото, защото тази нова платформа означава много масирано допълнително тренинг, образование, в много случаи преструктуриране. Не е много ясно старите хора дали ще намерят подходящо да ви попитам, да не се стигне това, като препрат към предишния разговор, към загуба на работни места някъде. Не, по-скоро трябва усилие. Едва ли ще се стигне до загуба на работни места. Винаги може да се намери място, стига да има желание за преквалификация и за усвояване на новото. Това е най-сериозният, малко така, не неочаквано, но се оказа доста сериозен проблем. Чувствам, че нещата се изменят и, разбира се, ще настъпи един пробив, така по-масиран, но бързо не стават нещата, се оказа в този смисъл. Имате предвид, че инерцията все пак може би кара хората да не приемат новостите. И страха по-скоро. Страха. Как ще се ориентирам, как ще се справя с новото. Това, свикнал съм си на стария механизъм, който... Казахте в началото, че предстои да се работи в 5-та година от така предвидения проектоплан за работа по този проект, по изграждането на тази система. Какво ще се прави през тази година и на какво продължение се надявате? Защото споменахте, че може да има и продължение. Нашата технологическа платформа и този метапортал са част само от средствата, софтуерните средства, които предлага тази платформа. Един много съществена част е всичко свързано с така наречените дигитални библиотеки. Ние предоставяме най-съвременната платформа за генериране, управление, презервация на дигитални колекции, на дигитални библиотеки. В България на практика няма подобна платформа. Това е платформата, повтарям, чрез която британската библиотека организира своите дигитални колекции и ги предоставя за ползване. Значи, това е много сериозен аргумент, защото, може би знаете, нашата държава има ангажименти към Европейския съюз, към Европейската дигитална библиотека Европеана. Общо взето, до края на следващата година имаме да изпълняваме редица параметри, които за момента са изпълнени, може би, някъде под 9%. Не е много ясно с тези темпове ще можем ли да ги изпълним. Но това е и хубавата страна да сме членове на Европейския съюз, защото те или иначе държавата и държавните агенции трябва да се замислят и в един момент все пак трябва да подпомогнат този процес. Дигитализацията е скъпо нещо, не толкова самата дигитализация, т.е. сканирането. Бих казал, че самото сканиране не повече като усилие, като ресурс от 10% от това, което трябва да се вложи. На практика интелектуалният труд, генерирането на метаинформация, на индекси, т.е. обогатяването на самите имиджи, за да могат те да бъдат търсими и намираеми, е основният всъщност ресурс, който трябва да бъде вложен.
и разбира се софтуер за управление. И това е много важно. Много хора не го разбират. Вижте, в света на имиджите има огромно количество формати. Вие също знаете от своя гледна точка. Част от тях са публични, част от тях корпоративни. Знаете, тифове, джипеци и прочие. Огромно количество. Има страхотно движение. Нови софтуерни платформи имат нужда от нови формати. И в този смисъл няма никаква гаранция, че това, което вие днеска ще създадете като дигитална библиотека, буквално след една година ще бъде оперативно достъпно. Затова вътре трябва да има в софтуера, който управлява този тип колекции, да има възможност за автоматическо прехвърляне от един формат към друг. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за този разговор. Динчо Кръстев, директор на Централната библиотека на Българската академия на науките. Призовавам всички, каня любезно всички вас, зрители. Изпълнителен директор, разбира се, на фондация НАБИС, Националната академична библиотечно-информационна система. Призовавам ви любезно да задавате въпросите си във Фейсбук. И тук точно само за секунда ще ви задържа, господин Кръстев, за да задам на вас един въпрос, който се появи във Фейсбук и който беше за икономистите, но аз пък ще го знам на вас. Какво мислите за електронното гласуване? Защото си говорим с вас тук за електронни неща. Значи, разбира се, трябва да има и електронно правителство, и електронно гласуване. Аз съм на 100% за. Въпросът е, че при нас тези неща не се случват много добре. Виждаме, имаме електронни услуги, а на практика всичко се дублира на книга. Трябва да се дублира това от собствена опит. Добре. Благодаря ви много. Оставете се с предаването. След малко тук ще влязат ученици. От тях ще разберем какви интереси защитават те в Съюза на учениците в България.